Здравейте, аз съм Дамян от HHBG и днес ще ви разкажа едни бързи 5 вица. Така, Авраам и Моше си ходили из България и по едно време гледат една православна църква, един православен храм и пред нея е забита една табела, на която пише: който се покръсти днеска и стане православен християнин, 10 000 лева награда. И тия веднага: дай сега тук ще влезем, ще се покръстим и двамата, ще вземем по 10 бона, егати сладкото, само че Моше е казал не. Не така, вика. Сега, ако го направим това нещо, ще вземем парите, тия ще кажат: ей, гледай, тук тия евреи дошли да вземат парите, нали? Няма да стане. По-добре само единия да влезе да се покръсти и после като излезе да се разделят, нали, парите. И Авраам казал: айде, са паднал Моше да се покръсти. Влязал Моше, нали, учил при попа, тръгнали да го кръщават, топели го в казана, всичко точно, излиза православен християнин и Авраам на вратата му вика: какво стана, Моше, взели парите? И Моше му вика: ето, евреите, само за пари мислите, бе. Така, Чапай и Петка бягат от царската гвардия. И тичат, а они ги преследват примерно на километър и половина назад с коне, се опитват да ги догонят, поне Чапай и Петка виждат вече, че няма накъде и решават да се крият. И Петка решава да се качи на едно дърво на високо и се покатери, нали, на дървото, гъсто в короната горе, там да е скрит, а пък Чапай видял до една колиба, едно буренце, една бъчва и влязъл вътре, такъв се затиснал с капака, нали, всичко точно, и скрил се вече. И идва царската гвардия, гледат и ги няма. Обаче първото нещо, което виждате, он е Петка горе на дървото. И веднага отсечете дървото и се кътнали. Бам, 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 бам. Отсичат дървото, то такова пада, бъркат тия в короната и тръгват да го влачат. Изкарват го, нали, Петка, и както го влачат, минават покрай колибата и покрай бурето, и както го влачат, и Петка прави: Чапай, излезай, хванаха. Така, един едноок човек с едно око решава да отиде в зоомагазина и си купи домашен любимец. И влиза в зоомагазина в местния, гледа домашни любимци, кучета, котки, обаче много си харесва един невероятен папагал, един такъв голям, шарен, с голяма опашка, бе, невероятна ара. Просто чудесен папагал и си го взима за вкъщи, всичко точно, слага ли в кафеза, виси там от куката кафеза и решава да го нахрани. Отива с храна и ме носи. И само, нали, носи му храната и както го нахранва, наял се папагала и папагала почнал: ей, еднолокия, мамичката ти, аз на тебе, ей, еднолокия, букух такъв, не са пред, че не ма чуваш. Ей, ей, с едното око, ей, еднолокия, мамичката ти, аз на тебе. И човека супер много се смутил, такъв, че в другата стая само тъпо, записнал се с вратата и си казва: ега ти, тоя папагал, що така ми говори, а домашен любимец взех, пък гледай го какво прави. И решава с няколко часа пак да отиде да го проведе, нали, да го нахрани, носи му храна. Слагам му отваря, нали, слагам там в кафеза дъното. Затваря кафеза и тръгва да заминава и папагала: ей, еднолокия, да не мисля, че съм те забравил, бе, ей, ей, едното око, какво си мислиш ти, бе? Ало, еднолокия, мамичката ти, аз на тебе, на едното ти око, бе, ей, букук. И човека супер много се спотил, възмутил се още, подшил при него, казал: ей, кога ще един път ми кажеш нещо такова, направо те ръгам в фризера и 3 нощи там ще спиш, ей, чули? И папагала, нали, настръхнал така малко и човекът отишъл, нали, в другата стая, легнал си да спи и на другия ден викаше: отида да го проверя това как е. Отива при него, нахранва го, папагала, всичко си изяжда, всичко точно, нашия тръгва да заминава и тък му да затвори вратата на стаята и папагала пак: ей, еднолокия, ало, какво си мислиш, че те забравих, бе, ей, какво си мислиш, че тук като ме храниш имаш 2 очи, а? Едно имаш, ей, еднолокия, ей, букух такъв, еднолок, ей, мамичката ти, аз на тебе, и човека откачил. Отворил кафеза, изкарал папагала за шията, отишъл до хладилника, отворил камерата отгоре, ръгнал го вътре, затворил го и го оставил 3 дена там. И след 3 дена отива да го види пукнал ли е, не е ли пукнал, само отваря призъра и вижда папагала замръзнал.
Така, Авраам и Моше си говорят. И Авраам казва на Моше, абе Моше, вика, знаеш какво става на шабата е път, нали? Шабата е там, където не трябва никаква работа да извършват, нали, сълта. И Моше му вика, какво става на шабат? И Авраам му вика, хоря си аз по улицата с един чадър в ръката, хоря, извинно заваля дъжд. И седиш чадър, вика, и няма какво да направиш, защото, нали, шабат е грехота, не мога да отворя, нали, работа. И погледнах нагоре към небето, решил да се помоля и се моля на Яхова, и се моля. И изведнъж гледам вляво вали, дясно вали, по средата сухо. И аз се прибрах сух, неприкосновен, много приятно, не се умокрих и така, чудесно се получи. И Моше му вика, абе, ти остай тая работа, вика, на мен най-какво ми се случи на шабата, бе. И Авраам му вика, кажи какво. И Моше му вика, бе, хора си, аз по пътя, хоря си, и изведнъж пред мен е един куфар с пари. Ама направо прилива. И аз, нали, гледам го и не знам какво да направя, защото, нали, сега не върви да се наведа, нали, шабата е, работа не се върши. И седи го гледам и не мога, нали, да се наведа. И се чудя какво да направи, погледнах нагоре към небето, реших да се помоля на Яхова и се моля, и се моля. И по-ново време гледам в ляво събота, дясно събота, по средата петък. Един човек бил на дискотека и по време решил да влезе в туалетната по малка нужда и влезе в туалетната, отива на писсоара, събоя гащите и седи на писсоара и по едно време влиза един афроамериканец, така да се изразя, огромен, 20 висок, който по време просто събоя гащите, вади един огромен член, паща го с две ръце и започва. Бам! Бам! Туши, мивки, писуари, туалетните, една по една, вратичките, сапуните, кърпичките, сешуарите за ръце, всичко. Бам! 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 На парчета с оная си работа. Бам! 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 Нашия човек седи така и он е черния, отива при него и му казва: ей! Събувай гащите, вика, ще те еба! И он е казва: ох, майко, аз ти мислих, че му удариш.